Искам да ви припомня, че резултатът от разговорите с Движението за права и свободи, които водихме, беше внасане един вод на недоверие за провала в антикризисните политики и мерки, който се състоя, и вторият за цялостна политика. С ДПС имаме тази договорка и ние ще я спазим. Искам също така да подновя поканата към синята коалиция, която продължава да стои в разкраченото положение на жаба от ония виц. Хем опозиция, хем не желаеща да внесе вод на недоверие. Обясняваха се при предишния вод, че причината да не участват в гласуването и по този начин да подкрепят правителство е защото не е срещу Цветанов. Отправих покана към синята коалиция, тя е валидна, да напишат мотиви за вод на недоверие за секторна политика.